Здравейте, аз съм Боби Никол в Институт по йога. Днес ще ви представя един примерен клас по йога за болки в гърба. Ако имате проблеми с кръста, може да го пробвате внимателно. А за повече информация и група индивидуални занимания, може да посетите моя уебсайт bobiyoga.com. Сядаме удобно, издължаваме гръбнака. И дишваме. Изтегляме максимално нагоре гръбнака. Осъзнаваме как прешните се... Как гръбнака се изтегля нагоре и прешните се релаксират. Мускулите в горната част на гърба се активират. Издишваме. Дишваме. Издължаваме максимално нагоре гръбнака. Издишваме. И още един път. Дишваме. Максимално, максимално изтегляме нагоре. Гръбнак. Издишваме. Пускаме релаксиране тялото. Слагаме лявата длана върху дясното коляно. Поддържаме гръбнака прав и издължен. И много внимателно и леко завъртаме гърдите в дясно. И внимателно сухваме гръбнака. Кратко задържаме, наблюдаваме по усещането в гръбнака, в кръста и сменяме и с издишване внимателно обратно кръста. Кратко задържаме, издишваме, издишваме надясно. През цялото време поддържаме гръбнака прав и издължен и вниманието е насочено в областта на кръста и наблюдаваме усещанията. Достатъчно. Дишваме. Издължаваме гръбнака и лявата ръка. И изтегляме лявата ръка надясно. Угъваме горната част и централната част на гръбнака в дясно. Разтягаме цялата лява част. Дишваме. Издължаваме гръбнака и с издишване сменяме. Разтягаме цялата дясна част. На тялото вдишваме и издишваме. Дишваме и издишваме. Стегаме ръката. Издължаваме гръбнака и внимателно гърдите избутваме назад и гърдите напред. Гърдите назад издишваме. Гърдите напред дишваме. Гърдите назад издишваме. И гърдите напред дишваме. Издишваме. Гърдите назад. Дишваме, издължаваме гръбнака, гърдите отиват напред. Издишваме, гърдите назад. Дишваме, гърдите напред. Издишваме назад. Дишваме. Изтегляме гръбнака, цялото тяло напред. И внимателно навеждаме там, докъдето е удобно. Пробваме да поддържаме гръбнака прав, издължен. Пръстите натискат пода. Наклона е в степен, каквато ви е удобна на вас. Не е задължително да легнете на пода, достатъчно да издължите гръбнака. Това повдигаме леко нагоре и в посока на дясното коляно. Бавно и внимателно. Издължаваме гръбнака. И усещаме как лявата половина на гърба и на кръста се разтяга. Дишваме, издължаваме нагоре гръбнака и се издишваме в ляво. Разтягаме дясната половина на гърба и на кръста. Внимателно.
статично. Сега пускам ръката, стъпалата. Изправяме гръбнака, подпираме се на длани, стъпалата успоредни на ширината на раменете. Спускаме коленете в ляво. Гръбнака прав, издължен, гърдите в дясно. Дишваме и с издишване обратна посока. И така няколко пъти. Дишваме, издишваме коленете в ляво, гърдите в дясно. Гръбнака прав, издължен. Дишваме. Издишваме. Задържаме, дишаме нормално. Вниманието е фокусирано в областта на кръста и гръбнака. Осъзнаваме усукването в тази област. Обратна посока. Достатъчно. Пак може да впуснете краката. И пробваме. Пробваме. Ако е възможно, доколкото е възможно. Леко сгънати колене, гърба прав. Активираме мускулите на кръста, на корема. Е, кръста. Тялото е леко назад. Леко назад. И задържаме до тук. Поддържаме гръбнака прав и активни мускули на корема. Целта е да укрепиме и стегнеме мускулите на корема и долна част на корема. Може, ако има възможност, да повдигнем успоредни на пода от бедриците. Ако не, се остават на пода. Кратко задържане и връщане. Това може да се повтори още един-два пъти. След това, внимателно, се обръщаме и слагаме дланите под раменете. Дланите натискат пода. Бавно изтегляме таза назад и издължаваме максимално гръбнака. Максимално. И пробваме няколко пъти бавно да ходим на място. Издължаваме гръбнака максимално. Усетете как целият гръбнак се издължава и разтяга. След това пробваме да изправим тялото в една линия, да стегаме колена. Дланите натискат пода. И пак изтегляме гръбнака назад. Тялото право, колена стегне и още един път изтегляме. Спускаме колената на пода, държиме гръбнака прав и пробваме бавно и внимателно гръдния кош да потъне надолу главата, тази отиват нагоре, огъваме гръбнака назад. С издишване в обратна потока, заобиваме максимално гръбнака. Гърдите потъват надолу в таза, главата отиват нагоре, вдишваме. С издишване, заобиваме гърда, издъпваме гърдите нагоре. Вдишваме. Гърдите надолу. Издишваме гърдите нагоре. Вдишваме. Гърдите надолу.
bicho, tô falando que é botando bom. Bicho. Bicho. Mandou. Bicho. Poxa, bicho não acredita no bolo. Bicho não é bolo. Bicho não é bolo. Bicho não é bolo. E sei lá, продължаваме гръбнака трав. И вдигаме десния крак с петата нагоре, полусподеден на пода, така че да усетите как дясната част на кръста се стяга, т.е. десния мускул на кръста е стегнат. Ако се чувстваме стабилни, може да повдигнем и лявата ръка. Опорната длан натиска пода и задържаме. Задържаме примерно за 10-15 секунди, може и повече, докато усетите мускула на кръста добре стегнат. Паляме с другия крак. Вдигаме левия крак с петата нагоре, така че левия мускул на кръста се стегне. Ако се чувствате стабилни, повдигаме дясната ръка. Дишаме нормално. Това упражнение е добре да се повтори. Може още един път или няколко пъти. Сега пробваме да спуснем лактите. Хванем пръстите. Лактите са на ширината на раменете. Гръбнака остава прав. Колема долна част активираме мускулите. Ръцете натискат пода, изправяме единия крак и другия. Това е тъй наречената позиция планк, която добре стяга корема, долна част. Пробайте гръбнака и кръста най-вече да се прави. И трябва да усещате как корема работи активно. Тук може да задържите, пробайте да задържите минимум половин минута. Ако имате възможност повече, колкото повече, толкова по-добре. Но ако не можете, пробайте поне 10-15 секунди да задържите за начало. Много добро упражнение за укрепване долна част на корема. Пускаме бавно колене, таза. Чива. Сега. Дланите натискат пода, таза също, изтегляме гърдите напред, издължаваме гръбнака. И
стане латите, успоредни натискащи пола, изтегляме гърдите напред, колема е цяло на пола, кръста е релаксиран. Тази позиция може да задържите половина минута, там колкото ви е приятно. Би трябвало тук да няма напрежение в кръста. Но все пак, ако има, пробайте да издължите максимално кръста. И от тук пробваме да повдигнем десния крак, прав в коляното, така че десния мускул на кръста да се стегне. Лява ръка също. Паза остава на пода, не се повдига. Достатъчно. Вдигаме левия крак, лява част на кръста се стяга. Дясна ръка. Това упражнение е добре да се повтори още няколко пъти. Добре е поне 3, 4, 5 пъти с по 15-20 секунди минимум задържане на всеки крак. След което оставяме дланите под раменете. Натискаме таза надолу към пода, отвеждаме опашната кост към пода. Дланите натискат пода. Издължаваме гръбнака напред, повдигаме гърдите нагоре, раменете отиват назад и надолу, пъпа докосва пода, не се повдига от пода. Мускулите на кръста гърба активни и бавно спуска. Повтаряме няколко пъти. Дишаме. Стягате си далечни мускули, корема долна част, повдигате гърдите напред и нагоре, пъпа остава на пода. Нагоре вдишваме и надолу издишваме. Мускулите на кръста гърба активни през цялото време. Бавно повдигаме гърдите напред и нагоре. Поглеждаме нагоре. Издишваме, спускаме бавно. Дишваме. Мускулите на гърба активни. Издишваме. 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 Дишваме. И отдържаме малко. Пробваме да седнем върху петите и да издължиме максимално гръбнака. Пръстите натискат пода. Стегляте гръбнака напред, максимално го издължаваме. Усетете как целият гръбнак се издължава. Кръста се релаксира. Пак изтегляме таза назад, издължаваме максимално гръбнака. Дланите натискат пода, прави ръце, коленете могат да се сгънат. И бавно ходиме напред. Опизнаме се на коленете, дишаме. Издължаваме гръбнака максимално, опашната кост отвеждаме надолу, гръбния кош, ръцете изтегляме надолу. И от тук може леко да сгънете коленете, поддържаме гръбнака прав и го изтегляме прав успореден на пола. Задържаме така колкото е удобно. Усетете как мускулите на кръста и гърба са активни. Много добро упражнение за укрепване на мускулите на гърба.
Варианта е да сложите ръцете зад главата, задържате колкото е удобно. Достатъчно. Може да направите кратка почивка и да го повторите втори или трети път. След това издължаваме гръбнака и много бавно и внимателно отпускаме тялото да виси надолу, коленете леко сгънати. На палата палката не стиска кожа. Гръбнака отпуска, врата отпуска. Усетете гръбнака как се разтяга. Може ръцете да ги отведеме назад. Ако има възможност, може да сложим дланите под стъпалата. Ако позволи вашата гъвкавост, да поизправите още малко коленете и да изтеглите още малко гръбнака надолу. Ако е възможно, не е задължително. И завъртаме тялото леко вдясно, посока на десния крак. Разтягаме лявата част на кръста и гърба, повдигаме го и другата посока, дясна част разтягаме. Достатъчно. Опираме се на коленете, бавно пробваме да клекнем. Коленете, лактите ги натискаме коленете с лакти, издължаваме гръбнака. Това е също добра позиция, която релаксира кръста и гръбнака. Задържаме тук колкото е удобно, ако е възможно на цяло стъпало, ако не, пробвайте на кръсти, но добрият вариант е да е на цяло стъпало. След това сядаме, лягаме, хващаме коленете и леко заливяваме вляво и вдясно. Масажираме кръста и гърба. Заваляване прави добър масаж на гръбнака, на кръста. След това внимателно, странично се завъртаме до седнало положение. Издължаваме гръбнака, затваряме очи, дълбоко вдишваме, издишваме, пускаме, релаксираме цялото тяло, вдишваме дълбоко, издишваме. Максимално пускаме, релаксираме тялото, вдишваме, издишваме. Ставаме за малко отпуснати, релаксираме. Осъзнаваме как се чувства нашия гръбначен стълб, как се чувства кръста, как се чувства тялото като цяло. Отваряме бавно очи и се усмихваме.